Уважаеми съратници, давам думата за приветствие на водачът на Национален фронт за спасение на България, господин Валери Симеонов. Скъпи патриоти, сънародници, приятели и съратници, днес закриваме една от най-успешните кампании в новата история на българската политика, защото това е кампанията, която съживи притчата за снопа на Канко брат. Тук сме изправени Обединените патриотични сили, за да поемем своя дълг пред бъдещето и да покажем новия модел на политическо поведение. А този нов модел е обединението. В името и единствено в интересите, за защита на интересите на България, за нашия девиз България над всичко. Пожелавам успех на нашите патриоти, на нашите кандидати, на всички наши съратници, съмишленици и съм тук, за да заявя гордо, че първата голяма победа вече е постигната. Патриотите в България са обединени. Успех на 6-ти, да живее България! Благодаря ви, господин Симеонов. А сега думата има водачът на политическа партия Атака, господин Волен Сидеров. Скъпи съратници, скъпи братя и сестри, няма нужда от много думи. Ние сме тук пред паметника на падналите за свободата на България. Ние сме обединени. Пред нас е бъдещето. Започва нов етап българската политика. Обединените патриоти утре ще управляват България. Тази година президент, до година кабинет от патриоти. Да живее България! С Бога напред! България, всичко, да живее България! А сега думата има председателят и водач на Народен съюз, господин Румен Йончев. Скъпи приятели, тук е мястото пред паметника да рапортуваме, че задачата от тази кампания е изпълнена. Роди се нова политическа сила, нов политически фактор в българската политика и единствения, за който България стои над всичко. Успех и напред! А сега, уважаеми съратници, пред вас ще изрази своите позиции кандидатът за вице-президент, блестящият юрист, господин Явор Нотев. Добре. Здравейте, приятели! Здравейте, патриоти! Благодаря за подкрепата, благодаря за това, че сте тук, благодаря за това, че бяхте с нас. Обещахме ви участие на балотаж. Няма да стане. Налага се още на 6-ти да бъдем първи. И това е заради вас. Това е заради достойната кандидатура на президента Каракачанов. Заради неговите качества, заради неговата прозорливост, заради неговата доблест и чест, с която отстоя всички изпитания по време на предизборната кампания. Аз съм до него и ще бъда до него през целия мандат. Благодарим ви за подкрепата и напред. Да живее България! Съратници, съединението прави силата, а ние всички показахме, че заедно можем да обърнем хода на политическата история и да отвоюваме обратно родината си за българската национална кауза. Давам думата на кандидата за президент на Обединени патриоти Красимир Каракачанов. Уважаеми български патриоти, ние сме в края на една тежка битка. Ние казахме още в началото, ние не тръгваме на една кампания за едни президентски избори. Ние тръгваме в битка за освобождението на България. Освобождението от нихилизма, от омразната и корумпирана политическа класа, от корупцията, купените гласове, външното вмешателство и бедността. Ние сме изправени, обединени в коалиция Обединени български патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО, както и нашите партньори от Народен съюз, за честта на пагона, защита, средна европейска класа и БГ Патриот. Ние се обединихме, за да покажем, че единството прави силата, а силата е необходима, за да спасим България. В тази кампания нашите опоненти се криха. Криха се по най-недостойния начин, смятайки, че и този път ще спечелят нагласен матч. Смятаха, че и този път нещата ще се развият както до сега.
без дебат в обществото, без желание за истинско сражение, смятаха, че с купения и партиен вод ще спечелят битката. Няма да се случи така, нали? Няма да се случи. Във всички тези десетки срещи, които проведохме в цяла България, през тези повече от 60 дни, и аз, и господин Дотев, и господин Сидеров, и господин Симеонов видяхме едно. Надежда в очите на българите. Българския дух, който смятаха за заспал, който смятаха за понижен, се възражда, защото българите видяха един положителен пример. Как единствено българските патриоти си подадоха ръка в името на България. Във всички тези 60 дни ние виждахме надеждата и вярата в очите на хората. И искам ясно и високо да заявя, ние няма да предадем българите. Не трябва обаче да подценяваме противниците. Етническата партия ДПС отново се надига. Отново смята, че тихо мълком изпари купен цигански вод може да обърне резултатите от изборите. Вече правят и пазарлъците за втория тур, гласейки се да подкрепят един от кандидатите. Но ние заявяваме, няма да дадем тази възможност на една етническа партия за пореден път да определя съдбините на българския народ. И тъй като отчетохме правилно надеждата на българските граждани, сме подготвили една клетва, която аз ще прочета, а накрая който е съгласен, може да повтори след мен за клекса. Моля текста. Тук пред паметника на падналите за свободата и независимостта на България, ние, обединените български патриоти, се заклеваме в Бога, вярата и честта си и в името на България да пазим целостта на родината и нейният суверенитет. Ще защитаваме интересите и достоинството на всички българи в границата на отечеството и извън тях. България над всичко! Да живее целокупна България! Заклех се! Благодаря ви, брати и сестри! С това не слагаме край на нашата кампания. Призовавам ви всеки един в районите, в който работи, да положи усилия до последния миг на 6 ноември. Защото нашите политически опоненти смятат отново с фалшификации да обърнат резултатите на изборите. Нека гордост, българското знаме и вярата в България сърцето на 6 ноември им покажем, че България на всичко не е само лозунг, това е кауза, за която ние се борим. Не се отпускайте, предстои ни и втория тур на 13 ноември. Да живее България! Пожелавам успех на всички! Уважаеми съратници, с това приключва закриването на нашата кампания. Не забравяйте, напред и нагоре, България на всичко, да живее България! Благодаря ви на всички, очакваме ви с резултатите на 6-ти. Имаме химн. Уважаеми съратници, имаме да поднесем един венец и моля да прозвучи стария български химн Шуми Марица. Трябва да го назредим. Thank you.
победи!